Търговската марка Optimeal е супер премиум храна за кучета, която има няколко основни предимства. Първо, всичките храни Optimeal съдържат прясно месо в рецептата и са 100% от натурални съставки. Те не съдържат отцветители и консерванти. Второ, храната Optimeal се произвежда под наблюдението на ветеринарни лекари, следователно всички съставки в нея са балансирани, а също така съдържа много животински протеини. Заедно с това, в състава на всички храни Optimeal има уникален комплекс за укрепване на имунната система Immunity Support Mix. Основната линия на храната Optimeal представя избор на варианти за кучета от различни породи, различни възрасти и с различни нужди. Кученцата се нуждаят от много енергия за здравословен растеж и развитие. Освен това, кученцата са склонни към инфекциозни заболявания, вакцинират се и след отделянето от майка си или при смяна на собственика, рисковете от храносмилателни разстройства се увеличават. Всички тези проблеми могат да бъдат коригирани с правилното хранене. За кученцата от момента на отделянето до 12 месеца предлагаме високоенергийна храна с пуешко месо, която се характеризира с високо съдържание на висококачествен протеин. Този състав има отлични вкусови усещания, укрепва имунната система, насърчава здравословното храносмилане и освен това подобрява способността за учене. Възрастни кучета от малки породи, тежащи по-малко от 10 кг, имат интензивен метаболизъм, следователно те се нуждаят от по-калоричен рацион. Освен това, те често са придирчиви към храната. Малките породи кучета са склонни към зъбен камък и се отличават с чувствително храносмилане. Optimeal за малки породи кучета намалява риска от образуване на зъбен камък, тъй като хрупкавите гранули помагат механично да премахнат плаката от зъбите. Тези специално разработени малки гранули са лесни за дъвчене и осигуряват максимално удоволствие от храната. Витамин D помага за регулиране на нивата на калций и укрепва зъбите, докато балансираният минерален състав поддържа здрави зъби и венци. Висококачественото патешко месо и пребиотиците осигуряват максимално здравословно храносмилане на вашия домашен любимец, както и ситост и енергия за целия ден. Optimeal за възрастни кучета от средни породи от 10 до 25 кг съдържа висококачествен протеин от диетично пуешко месо и осигурява мощни мускули. Формата и текстурата на гранулите допринасят за ежедневното почистване на зъбите от плака. Антиоксидант на основата на розмарин, пречистени бета-глюкани и иновативният пребиотик Актиген осигуряват оптимална производителност и укрепват имунната система на кучето на всички етапи от живота и правят домашния любимец по-издръжлив. Optimeal за възрастни кучета от едри породи с тегло над 25 кг съдържа глюкозамин и хондроетин сулфат, тъй като здравето на ставите има особено значение. Протеинът от пилешко месо, въз основа на който е направена храна, дава на кучето усещане за ситост, а уникална разработка за укрепване на имунната система осигурява здравословно храносмилане и устойчивост на организма към всякакви заболявания. Често срещано явление сред кучетата са вродени или придобити алергии, които се появяват поради неправилно подбрана храна. Симптоми на алергия могат да се проявят в различни части на тялото, да продължават от няколко минути до няколко дни и да бъдат много различни по тежест. Хранителна алергия възниква, когато тялото погрешно приема някаква храна като опасност за тялото и принуждава имунната система да произвежда антитела, за да се защити. Най-често протеиновите компоненти на храна причиняват алергии при кучетата. Най-честата алергия е към пилешко. Основният принцип на лечение е изключването на компонента, който е причинил алергията от храната на кучето. Най-често страдат от алергии породите кучета с бяла коса, както и ретривъри, немски овчарки, шарпей, дакели и кокер-шпаньоли. Специалната формула на храна Optimeal съдържа нискоалергенна сьомга, която намалява риска от възможни реакции при кучета с чувствителна кожа и храносмилане. Благодарение на комбинацията от омега-3 и 6, цинк и биотин, симптомите на алергия ще изчезнат по-бързо. Пребиотиците, актиген и пулпата от цвекло ще осигурят здравето на червата и ще възстановят баланса на полезната микрофлора. Optimeal разполага с широка гама беззърнени храни за кучета, направени от месо, зеленчуци и плодове, в пълно съответствие с биологичните нужди на животните. Не съдържа глутен и съставки с висок гликемичен индекс.
Съставът също така включва колекция от полезни билки, които също помагат за укрепване на имунната система и подобряване на здравето на червата. Основните предимства на храна Optimeal са: произведена по швейцарска технология с добавяне на прясно месо към рецептата, укрепва и поддържа имунната система благодарение на уникалния комплекс Immunity Support Mix, разработена и произведена под наблюдението на ветеринарни лекари. За повече информация относно беззърнена храна на TM Optimeal, вижте следващото видео.